Наистина там се задаваха въпроси на двойките и първо задаваш въпроса на мъжа, после идва жената и тя отговаря на същия въпрос. И ако има съвпадение, печелят перални. Или телевизор, или фотоапарат, не, таки. Такъв беше бюджета на времето. И беше мъжа и въпросът беше, къде за последно правихте любов? Той каза, абсурд. И аз казвам, не, като място, в смисъл, не питаме къде е. И той каза, добре, в кухнята. И аз казвам, супер. И влезе жена му и аз казвам, сега ще задам същия въпрос, който задавах на мъжа ви. Ако има съвпадение, имате шанс да спечелите перални. Тя казва, супер, задайте го. Къде за последно правите любов? Тя казва, не мога да кажа. И към, как не мога да кажа? Мъжа ви каза. Мъжа ми каза ли? И аз казвам, да. И тя каза ми, в дупите. Операторите фърлиха всичко, завъртяха камери, отгоре от апаратите скочиха. Аз, така нахлу кислород в главата ми и кръв, аз 40 минути не мога да се оправим, ти разбираш?